Най-актуалното към момент е, каква е към настоящия момент ситуацията с Венци Христов? Имаме договорка с ЦСКА, значи това, което се коментира като информация. Договорката ни е под условие, когато се плати трансферната сума, тогава съответно ще бъде приключена и самата сделка. Така че към този етап всичко е в ръцете на ЦСКА. Да разбираме, че в момента сумата не е приведена. Коментирах се суми между 200 и 300 хиляди евро. Суми няма да коментирам. Те покриват клаузата, която е разтрогващата с футболиста. Това е неговото желание, така че друг избор може да се каже, че ние нямахме в тази ситуация. До момента не сме получили, няма плащане още, но срок, имаме си определен срок, който ще видим сега, като изтече, съответно няма да се осъществи трансфера. До кога е срока, ако не е тая? Ще го помоля да не влизам в такива подробности. За Давид Каядо има ли конкретни Давид оферти? Давид Каядо има оферти, да. В момента продължават разговорите и все още не сме стигнали до решение как ще процедираме. За украински отбор ли става? Основно, да. Значи има няколко оферти, но най-настоятелни са Таврия, Украина. Чакаме развитието. Чакаме развитие. Сега, както виждате, той днеска не беше и в групата на тая контрола. Надявам се, може би най-късно началото на другата седмица да сме наясно какво правим и с него. Ще има ли евентуални нови преговори с Пламен Крумов за нов договор или той е твърдо в решението си да напусне? Значи с него водим преговори още от миналата година, края на годината. Твърдо Пламен Крумов няма да остане в Берое. Значи това е неговото решение категорично, независимо от условията, които му предлагаме. А има ли някаква възможност, има ли интерес към него сега да бъде продаден или към този, на този етап няма? Значи има някакви разговори, но не мога да кажа, че е нещо сериозно, така че към този етап и ситуацията с него не е съвсем ясна. Доволни сте от интереса към футболисти на Берое? Дотук споменахме трима, със сигурност има и към други играчи, поне запитвания. Доволен до толкова, че това е някаква оценка за работа, която се върши в клуба. Действително имаме добри футболисти, които представляват интерес за доста отбори. Виждате и водещи отбори в първенството. От друга страна, така пък се изправяме пред задачата да търсим достойни заместници на тези футболисти, но такъв е футбола. Понякога нещата не зависят само от желанието на клуба. Така че нормално е да има интерес. Ние защитаваме интереса на футболен клуб Берое. Добре, благодаря.